Здравейте! Аз съм Менда Стоянова, кандидат за народен представител от Пловдив. По образование съм икономист, работя като данъчен експерт. През цялата си кариера съм търсила и ценила различните гледни точки и мнения. Като народен представител от Пловдив ще се срещам с хората, които са ме избрали. Ще чувам проблемите им, ще се съветвам с тях за работата си. Винаги ще си давам сметка как закона може да промени съдбата на един човек. Избрах ГЕРБ, защото ГЕРБ иска, може и ще направи промяната. Като представител на парламентарната група на ГЕРБ ще работя за ефективна и компетентна администрация. Гласувайте за мен, защото съм честна и уважавам хората. До сега в живота си не съм предала никого, няма да предам и вас.